Здравейте, ютубъри! Днес ще снимам на креатив и ще ви покажа някой друг капан, който може би знаете, но все пак аз ще ги покажа. Първият капан е този. Правя го от пръст, защото в момента ми е налично. И може така да го направите, нали, да го заградите. Няма откъде излезе, но в момента не ми се занимава. И таван може да сложите. И така чупите тук. И като го сложите, той не може да излезе. Няма начин да излезе, не знам защо така се получава, но Soul Sand да му пречи да излезе и не може да излезе. Също не може и да влезе. Не, може. Това не го знаех. Но не може да излезе, което е много хитро. Вторият капан, който ще ви покажа, също е много интересен. Наскоро го видях. Един мой приятел ми го показа. И така. Може и да е по-високо. И слагаме, да кажем така. И подкова слагаме. Не подкова, не знам как се казва. Ойт. Анвил. И може да го покрити, да не се личи, че има такива работи тук. Нали? Така. И той като не знае какво има отгоре, да кажем тук долу ще му сложим, за приманка може да му сложите нещо злато и слагате така и той почва да чупи, нали? И като чупите това купче отгоре, добре, явно трябваше да го направя по-ниско, и подковите като паднат ти го убиват, което е много хитро. Другото нещо, другия капан, който също е много интересен, се прави от... Трябва само паежно да взема. Това е нещо, което не знам как се казва. Така. Опа. И TNT трябва да вземем. И така. Правим и така. И така да кажем. Може и по-дълго да е. Аз предпочитам да е някак така. И като сложим това и това, можем да сложим паежна. Ойта. Айде. Така, сложихме я. И ако не знае какво е това, нали, или не го види, не знам. И като сложите тук TNT, ще го прикриете естествено да не го види. По този начин е така. Добре, така. Аз май направих тъй, че няма да има място да минем. Но, къде? Ще го направите по-широко. Не, има място. Така. И не знае какво има вътре, нали? И се минава случайно е така. И като минете през паежната, тази паежна задейства TNT-то и то гърми, но в момента заради камък не да гърми прекалено силно. Може да сложите нещо, например, ще пробвам с пясък, защото мисля, че пяска няма да напречи толкова много да гръмне. Пък може нещо да не го слагате, не знам. Ваше си мнението, но според мен служите за мой да не се личи. Може да се сложи също и Redstone Torch. Защо не мога да го сложа, не мога да разбера. Сложих навсякъде, където не трябваше паежен, но там където трябваше не можа да сложа. Къде? Не мога да го сложа, не знам. Правилно не мога. Може и с факли. Там ще го пробвам с факли да стане.
успях ли? Аха, успях вече. И като минем така, може да сложи Redstone Torch. И като минем тя ще загасне. Ето тя загасва. Което е много хитро също. И да пробвам с стените. Дали ще гръмне покрито те с пясък. Ако е тъмно и мине, надявам се, че няма да видя. Няма да го видя на летенчето. Е така, тук може да ми го крия. Зърцата спажна. Е така, минава. Да, ето, спяска гръмна. Другия капан, който ще ви покажа, той е този малко по-използван, може да го знаете. Слагаме едно тенце и нещо отгоре, когато стъпим с това нещо и то гърми. Така, тук ще ви покажа следващия капан, който е извинете, който също е много използван, често използван. Може със сигурност но на всеки случай ще го покажа, защото все пак има някои, които играят Minecraft за първи път и не го знаят. Тук ще пуснем лава. От тук така, така. И в момента ще потече долу, но нещо. Така. Опа, объркахме. Ще го загасим. Не е проблем. Добре, така. После слагаме такива пуковпаци. Да се направи много по-дълго, нали? И тук ще сложим червен камък не трябва. И като стъпим, то се отваря. Отваря се. Добре, не мога да разбера защо тези не се отварят. Разбрах защо. Но не мога да разбера, ако сложа това, защо се отваря само едното. Явно иска. Може би трябва да сложа осветлятел, да. Това ми е малко, не знам. Явно с дървото. Не знам защо с дървото става, но с това не става. Следващия капан, който ще ви покажа, е с врати, който също е много често използван. И сега малко трудно само докато го оправим, нали, докато го направя. Така. Е, така трябва да застане. Добре. Защо се отваря от тази страна, бе? Така.
Ага, така. Така май няма да стане. Да, така не стана. Добре, всички врати се затварят, само тази капа на врата не ще я затваря. Не мога да сложа явно както трябва. Стана. Ето тук вече може да се експериментирате, нали? Например, може... Така спуснете вода и като влезе, този уж само да мине, но като влезе, нали, ще се отдави. И това беше всичко от мен. Може да се абонирате за моя канал, ако ви харесват моите клипове, и ще се видим в следващите клипове.